prepară-ți Usilidul tu că stai țină na bavară Care si știți când dă mi bine gore palăța Usilidul tu că stai țină na bavară Казвай. Пушка скажи. Нема. Пушка скажи. Да намали на 10. Как да намали на 10? Баба. Намали на 10. Не. Руми, чекай малко. Магистрална ми си файка, за скорост пак не спрям. Не карам бързо полицай, бавно си летя. Среща гледаме една красива девойка. Да се повози ми се иска в моята тройка. Ръката в червеното чертая